Водородната терапия стимулира разрушаването на раковите клетки и по този начин подпомага лечението на рака на белия дроб. Скорошно проучване изследва как водородът може да играе решаваща роля в медицинските лечения. Този пробив предлага нов подход за борба с белодробния карцином и може да доведе до по-ефективни терапии. Водородната терапия включва вдишването на водород или използването на водородна вода. Тя привлича вниманието на изследователите заради потенциалните си ползи за здравето, особено при лечението на заболявания като рак на белия дроб. Тази терапия е проучвана заради способността и да регулира безвредно и ефективно процесите в организма. Проучването е финансирано от програмата за обучение на високо квалифицирани кадри на Китай. То е проведено в контролирана лабораторна среда, с помощта на установени клетъчни линии за рак на белия дроб, които обикновено се използват за изследване на онкологични заболявания. Изследователите излагат тези клетки на въздействието на водород, за да видят как той влияе върху способността им да живеят и да растат. Те също така отслабват системата за почистване на клетките, наречена автофагия. При третиране с водород, повечето от клетките на рака на белия дроб умират. Изследването също така установява, че когато почистващата система на клетките е отслабена, водородът е още по-добър в разрушаването им. Изследователите проучват как различните количества водород влияят на раковите клетки с течение на времето. Те следят за специфични протеини, които са маркери за клетъчна смърт, и установяват, че по-големите количества водород водят до повече такива маркери. Проучването изследва и причините за тези ефекти на водорода. Оказва се, че водородът взаимодейства с път в клетките, известен като сигнален път STAT3BCL2. Този път обикновено помага на раковите клетки да оцелеят при тежки условия. Водородът намалява сигналите за оцеляване в раковите клетки и увеличава активността, която води до тяхната смърт, като блокира този път. Проучването установява, че третирането с водород на раковите клетки намалява техния растеж и повишава степента на програмираната клетъчна смърт, така наречената апоптоза. Апоптозата е процес, при който клетките се самоунищожават по естествен път и тя често е нарушена при този вид клетки. Интересно е, че ползите от водорода са по-изразени, когато определени клетъчни процеси, известни като автофагия, са потиснати. Обикновено автофагията помага на клетките да оцелеят при стрес, като отстранява увредените компоненти, но при лечението на рак ограничаването на този процес може да засили терапевтичния ефект на водорода. Резултатите показват, че водородната терапия може да бъде ценно допълнение към протоколите за лечение на рак на белия дроб. Чрез модифициране на клетъчните процеси, водородът може да помогне за по-ефективното унищожаване на раковите клетки. Въпреки че са необходими още изследвания, така че потенциалът на водорода в клинични условия да се оптимизира и разбере напълно, тези резултати са много обещаващи. За повече подробности относно ползите от водорода в борбата с различните видове рак и още над 140 други заболявания, разгледайте една от най-големите бази данни в света с научни доклади по темата, публикувани на нашата уеб-страница hhobulgaria.com.